емисията ще видите. Контролирани взривове на пясъчната коса на река Велека, за да се отвори третокласен път. България не може да изпълни поетите ангажименти за намаляване на вредните емисии. Домашен суджук и домашна рибица откраднаха от три къщи деца в Сунгурларе. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Дарение в помощ на пострадалите от земетресанията в Турция направиха от бургаската политическа партия Средна европейска класа. Те даряват средства от своята партийна субсидия, както и лични средства на някои от членовете на СЕК. Категоричната си политическа позиция за честни и прозрачни избори в чужбина и по-конкретно в съседна Турция, от партия Средна европейска класа не са останали равнодушни към трагедията. Хубаво да се разграничат двете събития. Ние сме така, стартирахме и започнахме в лицето на Константин Бачийски борбата за честни избори в Турция, но това няма нищо общо с трагедията, която се случи в Турция. В крайна сметка ние сме съседи, ние сме братя и точно за това така решихме част от субсидията си да я дарим на червения полумесец, за да могат, нали, да овладеят ситуацията, въпреки многото жертви, нали, да могат да се възстановят по-бързо от трагедията. Какво е дарението? Дарението е съобразено спрямо нашата малка субсидия, която получаваме партийна. Тя е в размер на 5000 лева, които са по сметката на червения полумесец. Разбрах, че лично Георги Манев също е с дарение? Да, освен той и други членове, да, решиха, освен, нали, партийната субсидия, която част от нея ще дарим, всеки от нас ще дари по лична сума, тъй като смятаме и чисто личностно, нали, че това е нещо, което е наистина много голяма трагедия. От партията призоваха и своите колеги, както и всички хора, всеки да помогне според възможностите си. България не може да изпълни поетите ангажименти за намаляване на вредните емисии във въздуха, но по думите на премиера, на вице-премиера Атанас Пеканов. Той потвърди, че вече е започнала работата за предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост в частта за енергетиката. Решението за това бе взето от 48-то Народно събрание. Министерството на енергетиката, Министерството на околната среда и водите, както и социалните партньори работят по това България да изготви в унисон с решението на парламента обосновано искане за българските въглищни централи. Нашата позиция е, че в момента ние не можем да изпълним намаляването на емисиите нито за миналата година, която вече премина, нито за текущата година поради текущата енергийна ситуация, каза още Атанас Пеканов. И тази година военните от базата в Атя ще извършват контролирано взривяване на пясъчната коса на река Велека, за да се отвори третокласният път Царево Ахтопол Сенеморец Резово. Областният управител професор Мария Нейкова разпореди да се предприемат необходимите действия по навременното отстраняване на наносите и регулиране на движението, така че населението и ползващите пътната инфраструктура да бъдат максимално защитени. В резултат на падналите валежи и снеготопене на река Велека, водите и заливат третокласния път, който е част от републиканската пътна мрежа. Двете села Синеморец и Резово, по сигнал на кмета на община Царево, са откъснати от общинския и областен център. По искане на областния управител, сапьорите от военноморската база в Атия ще извършат контролиран взрив. По искане на областния управител, сапьорите от военноморска база Атия са извършили контролиран взрив
днес за пробиване и уширяване на канал през пясъчната коса с цел оттичане на високите води на река Велека. Предприети са всички мерки за регулиране на движението през проблемния пътен участък. Както всяка година, река Велека в устието си пак се затлачи вследствие на наноси и вдигна нивото си, съобщиха и от пресцентъра на областна дирекция на МВР Бургас. До идването на екип от военното ведомство, които чрез действията си да помогнат за нормалното оттичане на реката, се ограничава пътния трафик в рисковата зона, пътя Ахтопол-Резово. Ще се пропускат единствено високо проходими МПС. Леките автомобили ще бъдат спирани от екип на районно управление Царево. В община Айтос стартира реконструкцията на ключови улици през тази година. Това стана възможно, след като бе осигурено финансиране за ремонтирането на двете улици в града. Финансирането на двете ключови улици в града, улица Арда и улица Христо Караджилов, вече е осигурено. И двете улици са в лошо състояние. Ремонтът и на двете улици ще стартира през 2023 година. Ще припомним, че общинския проект реконструкция на улица Арда и улица Христо Караджилов е подаден за финансиране по стратегията за водено от общностите местно развитие. Проектът е подаден в МИК Айто за одобрение от комисията за подбор на проектни предложения. Въпреки трудностите последните години и половина, липсата на бюджети, финанси, говоря за общините, радостен съм за това, че две от най-улиците в окаяно състояние, улица Арда и Каржилов, подписахме договора, получихме финансиране, обявили сме обществената поръчка. Общинската администрация веднага ще се заеме с подготовката на обществената поръчка за избор на изпълнител на ремонтните дейности на двете улици. Това, което чакат гражданите от 3 години, може би на пролет ще го получат. Нови реновирани улици. Общинската администрация веднага ще се заеме с подготовката на обществената поръчка за избор на изпълнител на ремонтните дейности на двете улици. Украинският президент Володимир Зеленски поиска от Франция и Германия през нощното си посещение в Париж да предоставят тежко въоръжение и съвременни изтребители на страната му. Говоря за оръжие, необходими за мир и за прекратяване на войната, която Русия започна, каза украинският президент. Разполагаме с много малко време, каза Зеленски. Франция и Германия имат потенциала да променят коренно ситуацията на бойното поле. Така виждам нашите разговори. Колкото по-скоро получим тежко въоръжение с голям обсег и нашите летци получат съвременни самолети, толкова по-бързо ще приключи руската агресия. Зеленски пристигна с нощи във френската столица за работна вечеря с френския си колега Емануел Макрон и германския канцлер Олаф Шолц. Украинският президент беше посрещнат на стълбите на Елисейския дворец от френския си колега, който го прегърна приятелски, след което тримата лидери влязоха вътре. Посещението на Зеленски е обрат в отношението му към Франция и Германия, за които по-рано през войната мнозина в Украина смятаха, че не правят достатъчно, за да помогнат. Във Великобритания разгадаха хитрият трик на Зеленски с неочакваното държавно посещение в Лондон, написа Guardian. Зеленски отлетя за Великобритания, за да напомни за Украина на фона на земетресенията в Турция, написа колумнистът на изданието Патрик Уинтер. Володимир Зеленски използва таланта си на шоумен по време на хитро държавно посещение в Обединеното кралство, за да напомни на Запада за Украина на фона на мощните земетресения в Турция и Сирия, написа колумнистът на Guardian Патрик Уинтер. Зеленски е наясно, че след една година трябва по някакъв начин да задържи темата за конфликта в Украина в фокуса на блуждаещите западни умове. Земетресения, вътрешна политика и музикални награди се конкурират за новинарския дневен ред, пише още Уинтер. Според него, Зеленски е усетил, че вниманието на целия свят отслабва от Украина. Уинтер отбеляза, че това посещение е било внимателно планирано и организирано.
Но зад пътуването имаше и практически изисквания, се казва в статията. В сряда Зеленски пристигна в Великобритания и говори пред британския парламент, след което отиде в Бъкингамския дворец за аудиенция при крал Чарлз III, а също така посети лагера, където се обучават украинските военни. Любопитна кражба. Три деца откраднаха домашен суджук и домашна рибица от три къщи. Те се покатерили на тераса на първи етаж на жилища в Сунгуари, съобщиха от полицията. Оттам заявиха, че крадците са трима на възраст от 10 до 14 години. Те са направили пълни самопризнания. Установено е, че са откраднати общо 24 домашни суджука и две големи домашни рибици. Работата по случаите продължава от служителя на районно управление Сунгуари. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.